В студиото обаче сме с Андрей Новаков, евродепутат от ГЕРБ. Ще продължим с вас да коментираме тази водеща новина, господин Новаков. При това обаче нашите зрители разбраха от новините, че се очакваше реакция на прокуратурата за всичко, което става. Има вече такава и аз ще прочета буквално това, което разпространиха от прокуратурата преди малко. В връзка с многобройни запитвания от медиите и високи обществени интерес, прокуратурата на Република България уточнява, че към 9 часа на 18 март 2022 година все още не е информирана за извършване на действия по разследвания по неотложност спрямо политически лица. В случай, че разпространената от МВР информация отговаря на истината, следва да отправите своите въпроси към представители на Европейската прокуратура. Съгласно българското законодателство, при извършване на действие по разследване по неотложност, протоколите следва да бъдат представени пред прокурор за одобрение. В случай, че това бъде извършено, обществеността ще бъде информирана. Толкова от прокуратурата за сега. От Прин Новаков, какво ще постигнете с тези протести? Най-малкото това да стане ясно, че след снощи, след 8 часа, България каза с богом на европейски имидж, доколкото го е имала. И с такива практики бе изпратена към третия свят, където активни политици, лидери на опозиционни партии, заради изразените от тях политически позиции, биват изпращани в затвора. Сега заради изразени позиции ли е всичко? Ако не беше заради изразени позиции, има си канален ред, по който МВР можеше да действа. Да повдигне обвинение, да предяви иск, да остави човек да си ползва законното право на защита, да си наеме адвокат и в публичен процес да го осъди. И ако го осъди, тогава вече това е работа на българския съд. Но МВР, при положение, че третира лидер на политическа опозиция като наркотрафикант, терорист, който може да се укрие, да си смени самоличността и да тръгне по Балканите, е смехотворна. И реакцията на моите колеги в Брюксел е точно такава. Ако имат някакви данни, хора, които имат претенции да връщат правовата държава, трябваше да действат като в правова държава. Нека да поговорим за това. И в момента изчетох позицията на българската прокуратура, че ако става дума за употреба с евросредства, каквато беше първата версия, всичко е към Европейската прокуратура. Как гледате на това? Има ли свързаност между посещението на Лаура Кьовеши във вчерашния ден и развитието по-късно вечерта? Сега ще ви кажа как гледам. Ако Европейската прокуратура имаше общо, то това трябваше да е досъдебно производство, в което българските прокурори, част от европейските, от Европейската прокуратура да бъдат замесени. А те не са. Това, което казва МВР вчера, е, че е по сигнали, свързани с рекет. Европейската прокуратура няма общо с това. Началото беше за евросредства, по европрограми. След това МВР свали това през съобщение и си смени версията, което ни дава още повече основания да считаме, че това е политически мотивирано. Забележете, то е на основание показания, които премиера е дал пред собствения си вътрешен министър и на база тези показания е арестуван лидер на най-голямата опозиционна партия. А когато Кирил Петков заговори, че никой не е над закона, човек, който наруши Конституцията само преди няколко месеца, е мерзост, каквато българската политическа действителност не е виждала скоро. Води се разследване от Европрокуратурата, казва премиера Кирил Петков, и пита къде са българските прокурори. Как бихте отговорили? Бих отговорил с това, че няма как Европейската прокуратура да има нещо общо при положение, че разследването е за рекет и изнудване, а не за злоупотреби с европейски средства. А и моето лично впечатление е, че не вярвам на човек, който излежа като холограма. И този разказ, че МВР е доловило обществени настроения около група хора, които биха искали да видят арести, ще им кажа, че правителствата се сменят, а настроението около група хора остават. И ако тръгнем да се водим по тях, трябва да започнат разстрели по улиците, ако искаме да отговорим на очакванията на група хора в обществото. Претенциите за това, че ще се върне правовата държава, трябваше да се случи по правов ред, такъв какъвто е установен. Има наказателно-процесуален кодекс, който ясно казва какво е неотложно и кое не е. Човек, който всеки ден е наживо, или по телевизията, или във Фейсбук, или някъде другаде, знаеш къде живее, има сигнали срещу него през последната една година, са могли да ги разработват колкото си искат,
нищо не наложи да бъде арестуван пред децата и внуците си в четвъртък вечер по никое време. Само един, така да кажем, важен детайл в всичко това. Смятате ли, че е проблем факта, и като пита и премиера Кирил Петков, къде е българската прокуратура, къде са българските прокурори, че назад във времето немалко скандали, свързани с името на Бойко Борисов и отправени за проверка в българската прокуратура, не стигнаха до никъде. Не бяха чекмеджета, различни записи. И какво от това? Историята и в момента показва, че не е ново бивши управляващи да бъдат обект на разследване. Такива неща са се случвали. Въпросът е, че това се случва по цивилизован начин, какъвто ние не виждаме тук. И това е махало, което ще се върне към тези, които го правят. Тоест проблем е начинът, по който се случва, а не че се случва. Ако имаха сигнали, които са с достатъчно добри доказателства, нямаше да имат проблем да ги предоставят в съда. Това, което използват в момента, е вратичка в закона, която им позволява за 24 часа да направят каквото си пожелаят човек. И забележете, инструкциите към полицаите вчера в банки са били с качулка, с белезници пред медиите. Откъде го знаете това? Аз бях пред къщата там. Чух го. Но той не беше изведен по този начин. Защото все още има здравомислещи хора в МВР, които знаят, че такива неща не се правят. Виждаме вече какво се случва вътре в парламентарната зала. Как си обяснявате това изпускане на нерви, господин Новаков? Ще ви кажа как си го обяснявам. И двамата с вас гледаме това, което в момента гледа, вероятно цял свят обикалят тези кадри. Мислите ли, че българският народ има нужда от това в момент, в който се чуди как да си плати сметките за тока, да си зареди колата и да си купи хляб? В момент, в който се реди за опашки за олио и за брашно? Точно това. Аз мисля, че това, което се прави в момента, вреди на имиджа на България, и то за много дълго време напред, че имаше начин, по който, ако имат съмнение, можеха да го направят по съвсем цивилизован начин. От тук насетне всеки, който се занимава с политика, ще знае, че по всяко време някой може да ти тропне на вратата и да те изведе в полицията пред очите на децата ти. Точно това може да се случи с всеки един, защото това е махало, което може да се върне. Господин Новаков, но вие по-добре критики от мен знаете, че имиджа на държавата ни в европейските институции, в Европа, далеч не е добър и от доста време насам. Когато говорим за корупция по високите етажи на властта. Но по време на ГЕРБ бивши премиери и действащи политици не са били арестувани по този начин никога. Действащи политици бяха арестувани, включително и министър на околната среда и водите. Бивш премиер никога не е бил арестуван и лидер на опозиционна партия заради политически решения, които е вземал. Ние в момента мерим арестите, кои как са се случвали. А всъщност въпросът тук по-скоро е какво от това, какво очаквате в днешния ден. С протеста, който организирате пред Народното, пред Министерския съвет, с тези избици на нерви в Народното събрание. Ако МВР публично не оповести доказателства такива, каквито към момента никой не знае и не са били оповестени, това би трябвало да доведе до оставката на правителството. Няма друга опция. Това би било пряко доказателство за това, че е единствено и само атака срещу политически опонент. И има ли нужда тогава обществото, както сега изборите всички кризи, в които се намираме, има ли нужда от обществото от нови парламентарни избори? Обществото има нужда да знае истината. И ако имат някакви доказателства, да ги кажат, а ако не, да си подадат оставката.